Тоест имаш няколко места, от които си тече вода. От 10 дупки може да са вече 20. В Плевен нямат вода и са на режим, а ти се чудиш водата, дето е за Плевен. Как да направиш така, че да не ти срути къщата? Ще ни покажеш ли водата? Искаме да видим този водопровод. Как е възможно Плевен да са в момента жаден ходи ти да си вода гази? За първи път преди 30 години излезе тук и тогава разбрах. Аз не съм знал, минава право. Никой не знава вода. Ето, вие стоите върху водопровода. Аз стоя върху тръбата, която е пътя за Плевен. Бая, голяма тръба е. Вътре се влиза цял. Последните 15 години ВиК-лове те си поддържат водопровода по закон. Е, добре, като строихте къщата, някой не ви ли каза, че отдолу има тръба? Сега при вас тук няма вода, нали така? Водата е при бай Марин. Има много вода. И започна Одисеята. Копаха един път, втори път, трети, четири. Сега влизат тук да копаят. Тук как? А тук на ръка. И последния път ще да стане някакво срутване и електрожениста ще отиваш. Това е инженера, казват, така повече да става. И започнаха другият метод. Знаете ли 21 век в България как се поправя водопровод? Дялва се в чеп, пъха се в дупката, отрязва се стърчащата част, заварява се една ламаринка от 4 ъгъла, за да не изхвърчи чепа. Идват 5-6 човека, от които един работи, другите стоят с ръце в зъбовите и дават акали. Режат едно такова парче от тръбата, електрожениста влиза вътре в тръбата, един път влезе, 2 години влиза втори път, 2 години влиза трети път. И казва последния път от 10 дупки. Швейцарско сирене, това е името на този водопровод, защото той е дупка до дупка, която е запълнена с чеп. Едната дупка е такова голяма, че самият чеп не може да се задържи. Нямаме такъв голям чеп. И го зарязва. И въпросът е. Това означава, че нашите дворови ще станат не блата, ами не знам какво, ще плуваме с лодки. ВиК-лове дойдоха и направиха един канал. Да. Водата отива в дерето. Аз преди това направих тук един водопровод. Такава тръба, направих втори водопровод, за да изкарам водата навън. Обаче поне ти си направил някаква тръба да се отвежда, нали така? Тук е едната тръба, където тече оттам. Ето тя ще тече по-слабо. Следната тече от 10 дупки може да са вече 20. Тук има една голяма шахта и водата е до шахта. От шахтата е изведена навън с една тръба по канала, който го изкопаха в ВиК-та и се идва в дерето. Колко години продължава това нещо сега? Това нещо си тече вече 5-6 години. Кога я купихте? Коя година? Ами 94-та. Тоест този проблем е още от предното хилядолетие. Много повече. Да. ВиК знае за този проблем и тези постоянни аварии от поне 25 години. Тръбата е корозирала, не става за нищо, раздясвала. Човека, който влезе в колината, казва, изтърнява. Добре, те като го знаят от толкова години, ти не си ли ги питал, вие какво ще предприемете? Направих жалба преди 3 години до Министерството, до ВиК-лове, до ВиК Плевен, до директори там, от София ми отговорих. Знаем за случая. Работим. Работим, мислим, трябват пари, за да се направи 11 км, така пише в това, от Черниотър, за да може 11 км да могат тръбата да изведат извън населените места, нали, за да не се получава. А до тогава Плевен да е без вода, а пък ти да си с риск да ти падне къщите. Те не противопоставят фронта плевенчани и ловчани срещу тая част, защото те нямат вода и хората са храни. Ние пък плуваме в вода и ние сме. О, това всичко е мокро. Вътре влезте, за да видите вода. Всъщност всичко в гаража е във вода. Да. Така, това са канали, които аз копах. Е, там тече вода, значи, че и долу. Цялата ливада е едно Е, тресавище. не цялата, но тук е тази част, не може да се спи. Правихме молби до ВиК-лове, до КЕВР. Те налагаха, че са минали с дрони, не са видяли никаква вода, ама искат да дойдат да копаят. Кое да копаят, не разбрах. Лъжат, просто лъжат. Трябва нов водопровод. Другото са празни приказки. Водопроводът е правен преди 75 години, влез. Ползва се 55 години. Вече не става. Знаеш ли, бай Марина, че са дадени 630 милиона лева само последните години за правене с водни. А казва, че един нов водопровод струва 600 милиона. 600 милиона. 11 километра. Не. Отгоре до Плевен. 10 километра няма как да е 600, магистралата е поезда. Не знам. На Бойко магистралата